Полицията разследва случаи на насилие над 2-годишно дете. Преди дни то постъпва в тежко състояние в университетската болница Свети Георги, а лекарите се борят за живота му. С подробности включваме Райна Зайкова сега, която е пред многопрофилната болница Свети Георги в Пловдив. Добро утро. Да, точно така. Изключително неприятен случай. Намирам се пред университетската болница Свети Георги, където в детска хирургия лекари се борят за живота на 2-годишното момиченце. Доколкото вчера успяхме да разберем, той е в изключително тежко състояние. Така поне казва професор Пенка Стефанова, началник на детска хирургия. В кома знаем, че е детенцето. До нас е Надя Танева, директор социални дейности в Пловдив, която да ни разкаже повече за този случай. Добро утро. Какво знаем към момента? Към момента това, което ние работим с детето, интересуваме се от неговото здравословно състояние и разговаряме с съседи и хора, които познават майката. Дали е имало някакъв нещо притеснително относно отглеждането на детето. Тук искам да вметна, че след осиновяването, което е случило миналата година, социалните служби наблюдават майката и детето, като посещават семейството, семейната среда, разговарят с хората, които са около нея, съседи им в предвид, разширен семейен кръг, ако има такъв, за това как се отглежда детето. До момента всички посещения сочат за изключително добра грижа. Не е имало нищо притеснително, никакви сигнали, нито при нас, нито в полицията, за това, че има нещо, което не е правилно в отглеждането или че капацитета родителския на майката не е достатъчен за отглеждането на детето. Само майката ли се грижи за това детенце? Тя кога го е осиновила? Миналата година е осиновено детето. Да, тя сама се грижи, кандидатствала е сама, без да посочи партньор, както и в посещенията и с разговорите и вчерашния ден с всички съседи около нея. Всички потвърждават, че тя отглеждала сама детето си, като изключително добре се е грижила за него. Колко пъти ваш работник е ходил на тези посещения? В рамките на една година, т.е. от миналата година до настоящия момент, 6 пъти. Тоест, регулярно през около месец или почти всеки месец се посещават тези семейства, за да се подкрепят, ако има нужда за установяване, т.е. за родилски капацитет, за подкрепа, за проблеми, които може да има в процеса на напасване между осиновителя и детето. Следите ли състоянието на детенцето? Какво е към момента? Към тази сутрин нямаме все още актуална информация, тъй като очакваме да мине рапорта и да се свържем с лекуващия лекар, както и социалния работник, с който поддържаме връзка. Но към с нощи, късните часове, състоянието, за съжаление, не се е променило на детето. Те все още е в тежка кома. Всички се молим, апелирам всички да се молим това да се промени, да стане чудо и наистина детето да му се подобри здравословното състояние. Това е най-важно към настоящия момент. Какво състояние е постъпило с наранявания, за да се обърнат лекарите към полиция и прокуратура? Информацията, която имаме, тъй като не сме имали възможност да говорим с лекарите толкова дълго към този момент, е, че детето е доведено от майката, постъпило е в тежко състояние, като нейните твърдения, че детето е паднало. Лекарите припрегли да установяват нерегламентирани синини по тялото от охапвания, което ги е притеснило и сигнализират веднага полиция. И вече от тук насетне ще видим какво ще се случи с разследването и какво ще покажат разследващите органи като резултати от всичко това нещо. Тези синини стари ли са? Какво е казала майката за тези охапвания стари? Нямаме информация все още. Както ви казах, и самите лекари са доста обрани в информацията. Това, което ни споделяте е към момента здравословното състояние. Всичко останало ще ни кажат на по-късен етап. Днес в 10 часа сме свикали координационен механизъм, т.е. това е нещо, което правим в такива ситуации, на който ще присъстват, надявам се, от болницата или поне социални работник на болницата, както полиция, прокуратура, където всички институции ще обменим информация, какво знаем към момента и как ще продължават нашите действия от тук нататък. Като нашите действия, разбира се, на отдел закрила на детето са в подкрепа на детето, пак казвам, искрено се надявам то да се възстанови. Дай Боже да се възстанови в такава ситуация, това дете ще бъде ли отнето от майката?
Към този момент е, мога да ви кажа категорично да, нали, но най-вероятно ще се има доста проучвания. Нека да видим и с майката какво ще се случи, какво се е случило точно. Тя единствено казва, че е паднало, така ли? Това, което нейното твърдение, че детето се е самонаранило, да, към този момент. Но много е рано да се каже в момента. Изобщо не искам, не работим по това. Нашите усилия са насочени в това да очакваме, колкото и така да ви звучи, детето да се възстанови. Чак когато започне да се възстановява, ще започнем и работа в последващите действия по мярката за закрила. Има ли данни последно тази жена да е живяла с мъж, който да оказва пък той насилие над детето? Никаква информация нямаме. Както ви казах, ако поне имаше мъж, който да е присъствал в живота и дори нерегулярно, т.е. да идва от време на време при нея на посещение, се си мисля, че някой от съседите щеше да го е виждал и да ни сподели. Никой от съседите не споделя такова партньорство. На колко години е майката? На 41. Полицията, работите съвместно? Да, разбира се, работим съвместно, но това, което можем да обменяме като информация, нас касае най-вече детето. И разбира се, пак казвам, ако детето започне да се възстановява, нас вече ще ни интересува и мярката, която ще бъде предприета към майката, за да знаем от тук насетне пък ние какви мерки да предприемем към детенцето. Добре, благодаря ви. Остава на лечение тук детенцето в университетската болница Свети Георги. Георги, както разбрахте, в кома е. Обясненията, които е дала майката до този момент е, че детето се е самонаранило. Прокуратурата също вече образува досъдебно производство.